Здравейте на всички и добре дошли отново в Atomi BG Академия. Днес на гости е Тина. Тина, която живее в Норвегия. Здравей, Тина, как си? Разкажи ни Здравей, нещо за теб. здравей, здравей, Алекс! Здравейте и на всички, които ни гледат. За мен е огромно удоволствие да бъда тук и да си говорим за Томи. Живея в Норвегия от 13 години със семейството си. Присъединих се към невероятното семейство на Томи преди повече от една година. И от тогава и аз със семейството ми сме влюбени в прекрасните продукти и всичко това, с което можем да заместим покупките си до момента, нали? Всички онези стоки от първа необходимост, които като включваме пасти за зъби, кърпички за пране, направихме го и се радвам и съм много благодарна за това мое присъединяване към Атоми, защото плюсовете са страшно много. По този начин ние си спестяваме време. Не ходим да пазаруваме до съседните магазини. Всичко ни идва в пакет у дома. Спестяваме си средства, защото цените са уникални, качеството също и не на последно място, така, това, което искам да изтъкна и да споделя е, че в съседният магазин на мен и на нас никой не ни връща бонуси, докато тук имаме прекрасната възможност да пазаруваме и Атоми да ни се отблагодарява с така финансови бонусчета за всичко това, което сме направили, а именно просто да разказваме на хората, те да чуят за това чудо. Да, точно така. Изгодите са много комплексни. В смисъл, освен супер качествените икономични продукти, има и финансова изгода. Спор няма в това нещо. Разбира се, много хора не разбират като че ли детайлите, но то ми си е така едно много голямо удобство и най-вече големи ефекти идва от супер качествените продукти. Разкажи ни за някои продукти. Спомена, си решила някакъв проблем с венци, с зъби, нещо преди да почнем интервюто. А, Предполагам, че ще говори за пастата за зъби. Разкажи ни какво се случи с... Да, да, Алекс, искам да чуят колкото се може повече хора, защото при мен парадонтита е по наследство предаден от моята майка и дълги, дълги години аз се борих с тези кървящи венци, с оголването на венците. А, Не исках да стигна до там, като моята майка, да си буквално загубя зъбите, както се случи и при нея, заради този парадонтит. То е много сериозно заболяване. И така, когато се срещнах с Атоми, благодарение на прекрасната Диана Делева, и когато тя ми помагаше в направата на първата поръчка, акцентира, и аз бях много силно впечатлена и си казах, да, това ще е първи мой избор, пастата за зъби с прополис. Това е едно чудо наистина. И този ефект и този лечебен ефект, който дойде при мен, се дължи на невероятният ти състав. Пастата за зъби на Атоми с екстракт от зелен чай, прополис и масло от портокал я прави именно толкова уникална в този случай. При мен имаше натрупване на зъбен камък поради самото ПХ на слюнката. Много често трябваше да ходя и заради парадонтита да си почиствам този зъбен камък, поне 3 пъти в годината. След като започнах да използвам пастата, направих си експеримент, отидох, почистих си зъбният камък и след една година аз посетих отново кабинета на зъболекаря. Аз си спестих два пъти, 2 посещения при зъболекара, което за мен е перфектно.
защото не знам дали има някой, който да обича да ходи при зъболекар. Нямам други проблеми, освен пародонтита, и това е изключително за мен, изключително постижение. Спря натрупването на зъбен камък, благодарение на този състав, за който споменах. Зъбният камък се премахва, почиства се, пастата почиства перфектно плаката върху зъбите, заздравява венците. Този антибактериален ефект, който има прополиса, заздравява венците и предотвратява и спира кървенето. За мен това беше спасение. Искам повече хора да го чуят. Разбира се, и хора, които нямат този проблем, могат да имат невероятен ефект, защото пастата има и този избелващ ефект, заради уникалния си състав. И другото, което аз така проучих, благодарение на една публикация в норвежката преса, моето внимание беше много изострено за това колко много марки и пасти могат да бъдат, в смисъл пастите за зъби в днешно време съдържат канцерогенни вещества. И това проучване, което направих, показва, че това бързо и лесно можем да видим, когато, така ще ви покажа още две пасти, освен тази на Атоми. Може да видите на камерата техния различен цвят. Пастата на Атоми е с зелена лентичка и маркерче отзад, а другите две са с червен и син цвят. Точно този маркер отзад показва токсичността, показва колко е чист продукта. За мен това има огромно значение, каква паста за зъби ще се използва у дома, защото като цяло гледам да променя абсолютно начина си на хранене, на живота. Това, което влиза през устата ни, не само с храната, а с измиването на зъбите, с козметиката, която ползваме и нанасяме на тялото си, като го измиваме и поддържаме, е от огромно значение. Много съм внимателна и съм благодарна, че имах тази възможност и че направих този избор. Тази паста за зъби на Атоми смело мога да кажа, че е номер едно в стълбичката като категория качество и цена. Изключително икономична. Аз се постарах да претегля преди срещата ни, но явно везната ми не е достатъчно прецизна. Смисъл, може би грам и половина максимум се използва, колкото грахово зърно и малко по-малко дори, за едно измиване. Има много по-добри опаковки. Смисъл, това е моята фамилна опаковка, която аз си купувам за цялото семейство, но когато пътуваме, Атоми се е погрижил и за това. Има прекрасна опаковка. Ето така изглежда. Така нареченият туристически комплекс се го наричам аз. Всеки член на семейството си го има у дома. И той съдържа невероятната четка за зъби, която е с тези златни нишки, с много финни нишки, косъмчета, които почистват перфектно зъбите. И отделно този комплект съдържа много малка четчица, която е за междузъбното пространство. Заедно с бижуто, пастата за зъби, за която вече ви споменах. Уникална е, бих препоръчала на всеки, без значение дали има проблем с парадонтит или други проблеми, да използва тази паста. Предотвратява кариеса също. Това е една уникална комбинация, чист продукт, който ви гарантира здравето на зъбите в дългосрочен план. Да, аз мисля, че проблема ти, който спомена и който почти е изчезнал при тебе, той е масов. Много хора го имат този проблем с венците, с зъбния камък и там нещата са свързани, че в дългосрочен аспект така като че ли вече и самите зъби започват да стават не много стабилни, което никак не е добре. Но когато говорим за тези, ти показа тези лентички, те са много важни.
за тези токсични материали, които се съдържат в пастите. По принцип зъболекарите казват, ви сега, нали, няма как да има абсолютно безопасна паста, тъй като тези съставки ти помагат по-добре да се изчисти устната кухина, венците, зъбите. И това е така по принцип, но при една редовна употреба, нали, хората като че ли не обръщат внимание, по-добрата алтернатива е да се търси такъв продукт, който почти минимизира тези вредни съставки, защото така или иначе Абсолютно. те постепенно се натрупват в организма. Ние не обръщаме внимание на пасти за зъби, на напитки, на храни и всичкото това нещо в един дългогодишен период се трупа в организма. Той не може да го пречисти ефективно, имунната система пада и после хората след 20-30 години се изненадват, разболях се от това, разболях се от еди какво си и така нататък. Точно. Така че ето тия малки детайли са много важни и това, което си постигнал, аз те поздравявам, ето тази паста. Това е Благодаря. потвърждение, че действително съдържа прополис. Прополиса, поне в България се знае, тъй като в България консумацията на мед, българите са запознати добре с качествата на прополиса. Сега Така само е. да обърна внимание на четката, аз ще покажа тук една химикалка, тъй като Тина показа четката за зъби, но на практика косъма влакното на тази четка е изтънено, т.е. към върха е много изтънено и именно това помага на четката Да. да постигне това ефективно Достъпа. почистване, достъпа, да, и така да достигне до трудни места, където се почиства трудно, което пък гарантира, че действително зъбите ще бъдат супер, супер почистени. Страхотно! Много ти благодаря, да, това беше много важно и много се радвам, че при тебе така бързо е дало тези положителни ефекти и така почти Изключително съм отшумял. доволна и благодарна. Да. Просто това е ефект, който аз съм търсила с годините. Пробвала съм какво ли не, какви ли не води за усти и така нататък, но информирайки се колко полезни са и те, спрях тяхната употреба и в момента разчитам единствено и само на пастата за зъби, четката за зъби на Атоми. Благодаря още веднъж, Атоми. Аз съм благодарна на себе си, че направих този избор и дано повече хора видят това видео и помислят за това какво могат да получат. Простите средства оказва се, че още едно потвърждение, че се оказва, че са най-ефективни. Не е необходимо да отидете на някакви скъпи процедури и варианти. Добре, Да, и Тина, тук ще уточня, че да. никой нищо не му струва. Извинявай, Алекс, може би се насложи. На никой нищо абсолютно. Това е Атоми е една платформа, онлайн платформа, от която ние си пазаруваме без да заплащаме за каквито и да е регистрации, ангажименти и така нататък. Както си пазарувате от eBay, както си пазарувате от различни други сайтове, принципът е същия. Ние говорим за един магазин. Ние не говорим за абсолютно нищо друго. Не дължите никакви такси, годишни, месечни и така нататък. Нямате абсолютно никакви задължения. Безплатно е регистрирането и покупката. Както казах, аз съм безкрайно щастлива, че стоките ми идват до дома. Не знам по повод точно навиците, вредните навици и това как ние трябва всички ние трябва да започнем да се пробуждаме и да осъзнаваме, че нашето здраве е абсолютно така се дължи на съвкупността от много малки стъпки, които правиме и промени, които правим в ежедневието си. Една от промените, които направих, аз поделих, че гледам и избягвам всякакви химии, неща, които внимателно съм какво консумирам, но по този повод искам да обърна внимание за още едно чудо на Атоми, а именно верото, което е за зеленчуци и плодове. Правилно чувате, да, за зеленчуци и плодове. Използвам го и за съдове, но то е абсолютно натурално и безвредно. Само една капчица от това веро е достатъчна и когато потопите
аз опитах да накисна чери домати, да измия плодове. Особено ябълките, сигурно сте забелязвали как те имат един такъв филм, който е като парафинов слой, а той е точно такъв и това е слой, който е много вреден. Всички плодове и зеленчуци се обработват в днешно време, за да могат да издържат по-дълго по плодохранилища, по разни складове, а и вече стигнали до търговските мрежи. И именно за това ние трябва да бъдем много внимателни. Те не само съдържат тези пестициди и всичко, което е вътре в тях, но и на повърхностния си слой. Те се обработват, пръскат допълнително, за да могат да издържат на тези дълги транспортни обиколки, докато стигнат до нас, както казах вече, в самата търговска мрежа. Това налага третирането им и спасението е точно това веро на Атоми. Измива всичките тези нечистоти. Ние виждаме, правили сме се експерименти от дома с дори биологични, екологично чисти, така наречени зеленчуци. Там също се вижда един остатъчен цвят, който се отмива на повърхността. Ние не говорим за нечистоти, които е нормално да има върху зеленчуците, говорим за вече различно отцветена вода на тази сапунка, която сме направили. Отново казвам, изключително икономичен и невероятен продукт. Този 1 килограм, така е базирана, етикирана самата опаковка като килограм, съм убедена, че ще ни стигне за повече от година, година и половина. Това съм убедена. Една капчица слагам в малко водичка. Капчица, дозатора е много прецизен и наистина капчицата е безупречно дозирана в това, което правим. Пак казвам, всеки, който мисли за своето здраве и за това какво попада в него, защото ние сме отговорни и ние правим избори всеки ден. От това какъв избор ще направим за себе си, зависи нашият утрешен ден. Зависи как ще се чувстваме, зависи как ще се чувстват нашите деца. Примерът, който даваме в къщи, е пример за децата ни, който вече те да носят и да поддържават на него, естествено. Да, т.е. ти всеки един плод и зеленчук го минаваш през тази бърза обработка с верото. Абсолютно. И виждаш тази съществена разлика. Ние това изобщо не го коментираме, защото то е известно, че и плодове и зеленчуци се обработват допълнително с какви ли не восъци с цел да се защитят, така да са по-свежи, докато достигнат до пазарите. Супер! Добре, това беше много полезно. Някой път ще направим едно видео с една демонстрация на това веро, за да се убедят хората. Да. За децата също е важно. Да, те така или иначе възприемат, виждат, попиват тази информация, възприемат тези навици и от малки трябва да знаят, че тези малки детайли за здравето не им отнемат много време, пък същевременно са изключително важни. Добре, какво друго от Атоми ти си ползва? Какъв опит имаш с какви други продукти? Изключително много продукти. Както казах, и семейството ми, цялото ми семейство, но ще се спра на още два. Единият от тях е слънцезащитният крем на Атоми с фактор 50. Тъй като живея в северна страна и обратно на мнението и впечатлението на хората, че ние трябва да ползваме слънцезащитен крем през лятото. Тук искам да акцентирам и да споделя, че то е моето спасение и през зимата. Когато се преместихме да живеем в Норвегия, кожата ми на лицето, зимата е много дълга тук, много сурова. Тази зима температурите стигнаха до минус 30 градуса. От този студ кожата ми не само се изсушаваше, ами ставаше червена, буквално като изгарянето, което се получава и през лятото. Много хора описват по различен начин това явление. Някои казват студова алергия, други го слагат в други графи такива, но истината е една, че УВ лъчите са вредни, еднакво вредни както през лятото, така и през зимата.
през зимата, когато започнах така повече да чета и да се информирам, ми стана ясно, че през зимата слънцето е много по-ниско. И тогава, когато, както тук се задържа и сняг и лед месеци наред, ние имаме лято 2 месеца, 3, през останалото време е лед и студ, този лед и сняг отразява тези ултравиолетови лъчи. Те стават де-факто още по-вредни и силни през зимата. Когато децата ми ходят, например, на ски, понеже това са така едни нормални активитети през зимата, те си носят в чантичката слънцезащитният крем на Атоми. Това е за цялото ми семейство и това е спасението ни и през зимата. Затова исках така да покажа на всички, които ни гледат и които ще гледат това видео, защото ултравиолетовите лъчи са вредни, както казахме, еднакво вредни и през зимата и през лятото, и човек трябва да бъде много внимателен, да пази кожата си, за да може да бъде по-дълго време млада, без петна и здрава най-вече. Другият комплект, който никога няма да спра да използвам, това е 6-степенната грижа. Невероятна, чудото, както аз го наричам, чудото, което буквално спря стареенето на моята кожа. Така преминах през етап от моя живот, в който трябваше да се подложа заради здравословен проблем и загубих много килограми, но кожата ми на тази възраст, аз не съм на 20 години, кожата ми продължава и се запази, защото когато човек направи такива едни много бързи спадове, нали, в телесното си тегло, по принцип се отразява на кожата на лицето. Тя се сбръчква, тя увисва, докато благодарение на тази 6-степенна грижа, ползваме повече от 1 година, откакто чух и разбрах за Атоми, кожата ми само след 2-та седмица започна да става много по-стегната, започна да се избистря тена и тъмните кръгове около очите да изчезват. Нямаше го този уморен вид. Тази козметика е козметика от съвсем така едно ново поколение, мога да нарека. Пептидна, органична козметика. Вече споделих, че внимавам какво използвам. Заложих на всичко това, защото говорим за чисти продукти. Това е козметика, която е създавана 10 години и е призната от световно известният немски институт Дерматест. Това е едно невероятно отличие, което само по себе си говори за качеството. И тази козметика действа на клетъчно ниво. Тя буквално спира стареенето. Тук не говорим за някакъв временен ефект. И както казах, ефектът е много бърз. Максимум 2 седмици трябват, за да може обкръжението да забележи, че нещо се случва. Точно след 2 седмици започнаха въпросите около мен какво правиш с лицето си, защото ефектът беше очеваден. Определено това ми даде едно много различно самочувствие, навсякъде, и на работата, на работното ми място, и у дома, и започнах така по друг начин да гледам на този процес. Много по-смело, да не се страхувам от процеса на остаряване, след като вече имам Атоми Абсолют комплекта. Да. За всички, Абсолютно които мислят, че уникална. красотата се крие зад перфектният грим, тук само мога да кажа, не съм съгласна. Красотата изисква грижи. Не се ли грижим за себе си, няма как с грим да постигнем това. Аз не използвам абсолютно никакъв друг грим. Малко червилце, дори спирали и такива не използвам. Това е моя грим. Леко червило. Нищо повече. Моят грим е ето тук, в тези 6 стъпки. Уникалният Абсолют на Атоми. Серията Абсолют, да, действително тези, които са в Атоми, са запознати с тази серия. Тя действително е топ продукт с много номинации. Тя печели така един престижен награда, т.е. над 10 000 продукта в Корея, т.е. Абсолют печели наградата. Тя е номинирана, взима първо място, но
Какво е усещането, когато ги нанасяш? Каква е последователността? Можеш ли да ни кажеш малко повече за това? Тоест, Да, с какво започваш, с какво свършваш? започвам с тонера, който Така, тонера, който е уникален. Всички тези продукти, съвкупността от тях. Тонера увлажнява кожата. Той я подготвя за всяка следваща стъпка. След него е серума. А, имаме лосиона и крема за очи, за който ще акцентирам. Крема за очи и крема, който е витаминния крем. Всички тези 6 стъпки, които изброих, това, за което аз бях много учудена, още след първото нанасене и използване, е, че структурата е много финна и нежна, много бързо попива, абсорбира се от кожата. Това се дължи точно на тези пептиди, които се съдържат в тази козметика. Тя се освоява много бързо от кожата, не остават повърхностни такива лъскави петна. Вижда се как самата кожа абсорбира и поглъща, без да човек после да усеща как се мазни, как при пипане, например, може да остават следи. Всичко това е много различно като усещане. Преди това аз съм ползвала нощен дневен крем, ползвала съм продукти, които също имат различни тоници, ампули и така нататък, но усещането е било съвсем различно. Ампулата, която нанасям само с 2 капчици тук, също икономична, също уникална, която тотално забавя старението и го стопира. Е също продукт, който много бързо се абсорбира. Този крем за очи е 40 мл. Не бях срещала такава опаковка. Използвам го много дълго. Знаете, дамите особено, крема за очи е 15 мл максимум. Така сме свикнали да го виждаме в другите опаковки и марки, които използваме. На Atomy е 40 мл. Изключително икономична опаковка. Аз я ползвам повече от месец и половина-два, да не кажа почти 3 месеца тази опаковка, и когато човек разбие сумата, тя е само 195 евро, когато я разбие на 6 и на тези месеци, сами може да се досещате колко нищожна е каква сума плащате за това абсолютно качество. Абсолютно качество на много ниска цена. Този комплект е доказано, че трябва да струва в пъти повече. След този тест, който е направен, множеството тестове, награди и след признанието на Дерматест Германия, е доказано, че този комплект е много по-скъп. По никакъв начин не отстъпва така като качество на много други, няма да споменавам марки, на много други така елити в козметиката. Изключително са самия крем и ампулата и кремовете имат много бързо се абсорбират, въпреки че се нанасят 6 продукта, не остава абсолютно нищо на финала по кожата. С много малко леко масажно действие за отрицателно време, буквално за секунди, аз не знам дали се вижда, но ето тази лъскавина изчезна. вижда се. Тя се абсорбира. Изчезна. Уникално е. Как нанасяш 6 продукта и не виждаш нищо по лицето си, просто не остава никаква следа. Тя се попива от самата кожа. Невероятно е. Страхотно, да, ти даде много така важни маркери, именно тази лепкавост, която се получава при други козметики, просто при Atomy тотално отсъства. За цената не говорим, но то е така и философията на компанията, т.е. оптимално качество на оптимални цени, така че дори да струва по-скъпо този продукт, и аз от много източници чувам, че така различни специалисти оценяват съставките, които са вътре като много скъпи,
но компанията се придържа към този принцип, тя затова се налага, т.е. да се дава максимално качество, което да не натоварва същевременно потребителите в някакви такива ценови рамки. Добре, Тина, ти просто, аз знам, че имаш страхотно много продукти и ползваш почти всичко от Атоми. Има ли още нещо да покажеш или да го оставим за второ интервю, защото а, нямаш Може да в оставим, момента, да. защото... Да, Нека да да оставим, оставим, ти защото аз каза искам и толкова мъжката важна козметика да информация. ви покажа. Да, Мъжката козметика, да, и това ще бъде следващия път. интересно. Ти каза но най-важното за пастата за зъби, за четката за зъби, за серията абсолютно, разбира се. Верото също нещо, което е ултра практично и ултра икономично и може да се прилага ежедневно. Добре, ще оставяме контакти под това видео, защото аз предполагам, че ще има много хора, които ще искат да се свържат с тебе, които живеят в Норвегия, скандинавските страни, а и не само виждам, че ти си изключително добре запозната в детайли с продуктите на компанията, но не само си запозната, ти споделяш и на базата на личен опит тези Да. неща, които интересуват хората и как могат да си решат ето такива проблеми, които много хора се Да, сблъскат с тях. детайлно Аз ти мога да дам благодаря. вече за всеки Да, продукт състав, какво всъщност го прави толкова уникален. Тук бях не толкова, нали, подробна, за да може да се вместим в времето, с което да, разполагаме. благодаря ти, за което, разбира се, има много подробности, които ти вече ще ги Да, уточниш когато се свържат хората с конкретни въпроси, ще им разкажеш детайли. ще се радвам. Няма от какво да се притесняват, виждате Тина, така че отдолу ще намерите контакти. Тина, благодаря ти и И ти аз желая благодаря от хубав ден, сърце, Алекс. приятна почивка. Да, всичко добро, благодаря Всичко ти. добро и на теб. Благодаря и аз. Следете канала, защото ето виждате, че такива хора, които са с Атоми, да се запознаете продуктите на Атоми, ще има все повече и повече. Подписвайте се.